Кюфтета в бял сос. Необходими продукти: 500 грама смес кайма, една глава лук, едно яйце, 100 грама ориз, 4 стръка магданоз, един зеленчуков бульон, брашно за овалене, чубрица, черен пипер, сол. За соса: 3 супени лъжици брашно, половин кофичка кисело мляко, 50 грама масло, 3 яйца. Начин на приготвяне. Умесете каймата с лука и магданоза. Добавете ориза, яйцето и чубрицата. В тенджера с вряща вода пуснете бульона и едно по едно вече оформените кюфтенца, които предварително са овалени в брашно. Варете ги докато набъбне оризът. В дълбок тиган загрейте маслото и в него сипете предварително смесените яйца, кисело мляко и брашно. Бъркайте на слаб огън до сгъстяване на сместа. Гребвайте от бульона, в който са сварени кюфтетата, и бъркайте непрекъснато. Трябва да се получи гъст сос. Сервирайте кюфтетата, залейте с соса и поръсете с магданоз. Да ви е вкусно!